We must pray now, brothers. Pray that he is watching. Please, anyone, if you can hear me. Ты снимали? Да, знам, че минаха 15 секунди от видеото. И не ме интересува. За хората, които се чуят какво е това видео, това е втори опит. Направих нещо подобно. Направих видео в което говоря някакви глупости, ама пълни глупости. И се пробвам да разсъждавам по някакви теми. И честно казано, тези неща, които си ги мислех, станаха, обаче изглеждаха твърде зле. Някакво пробвах се да говоря нещо, ама твърде много импровизирах и не се получи после. Обаче, изказах най-лишко. Просто ще го направя пак. Аз съм като хлебарка човек. Настъпиш един път, настъпиш два пъти, не умира. В това видео няма да говоря глупости. Ще говоря уникални глупости. Ще говоря за неща, които често казано не биват чак толкова говорени. Ако изключим, първите две теми, те са малко повече overrated. Като цяло това видео няма да е видео. Това ще е посветление на душата. Това ще е нирванта, за която абсолютно никой не е питал. Добре дошли в мой Disaster Beast. Да, човек тук излизам като някакъв Eminem. На майка ми спагетите на майка. Имам 10 теми буквално и не знам какво става. Обаче накрая ще се чувствам баси якото. Мотивацията е горивото на нашите идеи. Горивото на позитивизма на действията, които правим. Колкото и да е хубаво, обаче това гориво, то е изчерпаемо. В даден случай ти хрумва най-якото нещо, което микроскопичният ти мозък е измислил, което накрая, като го направиш, и просто идеята заминава. Най-после измислих го. Това ще е най-доброто нещо, което ми е дошло на ум. Следствено, трябва да съм напиша в Word. Ай! Съответно, когато не се получат нещата, сещаме за дисциплината. Да се накараш, да се напънеш да направиш нещо. И сега някои хора ще си кажат, ми то супер. Мисъл, дори аз съм прав, като скалата, например. Да, но после задаваш въпроса, всъщност това нещо, в крайна сметка, харесва ли ме? Какъв е смисъл да правя това нещо, ако реално няма кеф? Принцип е така, с много малко изключения. Но обаче, мисля, че всички трябва да сме съгласни, че ако това нещо не ти дава абсолютно нищо, ако не ти харесва, просто няма смисъл да го правиш. Какъв е смисъл? Смисъл няма. Буквално другия да имаш нещо, което е кефи. Нещо, което ти дава, нещо, което го взимаш през сърце. Правиш го, едновременно си и мотивиран, и дисциплиниран. Сега като имам и тази енергия, мотивация, дисциплина, трябва да говорим как да я поддържаме като цяло. Смисъл, какво от това, ако имаш мотивация и дисциплина? Смисъл, не е само това. Навлизаме на темата продуктивност. Хората възприемат тази продуктивност различно. Някой просто им е лесно. Планират се нещата, някои даже не си ги планират, просто правят нещо и то се получава. Има такива хора, колкото и да са малко. Обаче повечето хора са трудят, при тях е трудно. Месец си планират нещата, просто и е сложно. И ги разбирам. И аз съм така. Повечето хора сме така. И е нормално. Преди да се фърля на тази тема като Майк Тайсън, тази първо да я анализирам.
Обаче и кучето ми са фърли като Майк Тайсън. Ама не по темата. Лично, че това е нещо, което сме си намислили да го правим. Очакваме някакъв продукт или нещо абсолютно друго. И ти търсиш гениалната стратегия, гениалния план за това нещо. Почнеш да пишеш романи, човек. Пишеш 100 думи в Word документ, ако не в пишеща машина, ако не на лист. И ако имаш късмет, ти успяваш, нали? Идеята си се оказва успешна. Обаче понякога нещата не се получават. Понякога просто се чувстваш така, че си изгубен. Може би си тръгнал в една посока, обаче си се изгубил и си осъзнал, че това е грешната посока. Мъж си обаче нищо. Живота е просто един безкрайен цикъл от незнание. И тук нещата започват да стават по-тъмни от сезон 5 в Breaking Bad. Екзистенциалната криза. Знам, изглеждам на последния човек, който трябва да говори за екзистенциална криза. Ако може да опиша тая дума с един въпрос, ще да е какъв е смисъл на живота? Какъв е смисъл да правиш каквото правиш? И това си го представете да го повтаряте всеки ден. Когато се чувстваш така, сякаш нищо не става. Идеите биват отхвърлени от всички, биват недооценени. Чувстваш се сякаш всеки ден е Groundhog Day, филмът Groundhog Day. Просто се заклещен в този цикъл и се опитваш да се измъкнеш. И се опитваш да избягваш ненужните въпроси в главата си. Какво е света? Защо е света? Дебел ли съм? Какво съм? Просто... Като цяло, мога да разбера. И при мен ми се е случило това. Буквално всички тези идеи, всички тия планове, които имах, не се получаваха. Мисля, че никога няма да се получат. Просто си казах, какво е това? Какво като го правя това? В смисъл, какво ще ми даде? Също чувствах така и с живота ми като цяло. Задавах въпроси за всичко. За себе си, за... Просто някакви ненужни въпроси, обаче просто се стегнах. Просто си казах, знаеш какво? Ще продължа. Не ми пука, човек. Колкото и да е трудно, колкото и да не мога, ще мога. И така, продължих да не губя надежда. Преборих своите демони. Обаче, като говорим за демони, стигаме до ключа на тая криза. Тая екзистенциална криза. Doom. По-точно Doom 2016. Сега много хора ще кажат, той е тапана, сега говори за екзистенциални кризи, говори за мотивация и сега ще говори за някакви тъпи игрички. Преди да сте се блокирали YouTube домена, изчакайте. Първо ме изслушайте, опитайте се да ме изслушате и после ме следете. За хората, които не знаят, Doom е видеоигра, по-точно полейса от видеоигри. Когато си спомня за екзистенциална криза, се сещам за Doom. Тази игра е специална за мен. Целта е една. Ти си човек, който през цялата игра не говори, имаш купища оръжия. Целта ти е да убиваш всички демони и да се намериш къде си. По-нататък ще спасяваш човечеството, всички тези демони. Специалността на тази игра е, че като цяло тя е различна. При повечето игри, примерно като Far Cry, чеш при врага. И той е там, ще мете нещо и сега се чуеш. Ама сега да гръмна, той ще му уби, той ще такова. Doom не е така игра. Doom, ти си човека, ти си шефа, маняк. Целта ти е да отидеш пред този демон и да го скъсаш. Тази игра ни учи на толкова много неща от живота. Буквално, вместо да те е страх от тия незнайни случаи демони в играта, просто се изправи срещу тях. Защо ни е страх от толкова неща, които даже може да са по-слаби от нас? Тази игра отключва Doom Slayer, или главният герой в играта в нас. И преминаваме към тези ситуации, в които трябва да действаш преди да мислиш. Колкото и да са малко, ги има. Примерно тренировките. Се надъхваш, да излезеш малко, да се раздвижиш, обаче после идва той. Ма то сега ще вале. Аз после ще съм потен. То ма мързи. Има ситуация, примерно си излязва някъде в някакво социално събитие, искаш да говориш с някакви хора, ама след това си като аз ми реша. Аз съм с тениска на Limp Bizkit. Обичам Limp Bizkit и не ми пука за други мнения. Фред Дърст е моят шибан бог. Брат, няма смисъл. Тия хора изобщо не си помислят за нещата, които ти в момента си мислиш. Няма смисъл. Отиди, даже можеш да станете приятели, май. Просто да ти пука. Това, което мислиш, това, което правиш, музиката, примерно, която слушаш, всяка една характеристика те прави уникален като човек. Вместо да изразходваме енергия и да си отнемаме тази уникалност,
защото както знаем, хората в момента сме свикнали да сме социални хамелеони. Просто се изрази като човек. Ще има хора, които ще те харесат, ще има хора, които ще те мразят. Ама това е, в крайна сметка това не е важно. Това е лично тяхно мнение на хората. Да, ама сега някои хора ще се кажат, да, ама то колко уникалността ти е да си сериен убиец. Има изключения, смисъл. През всяко нещо има. И като говорим за серийни убийци, мисля, че се сещаме за едно и също нещо. Майнкрафт. И по-точно хората в Майнкрафт. Не, добре. Ти се шегувам. Нямаше как просто да го направим. Втори шанс. Колко често слушаме някаква банда и някакъв музикален изпълнител и си казваме ти скочи никой няма. Колко често се караме с някакъв приятел, наричаме го тапана и му казваме, че после не искаме да го виждаме абсолютно никъде. Ти си тъп, ти си тъп, ти си тъп, ти си тъп, не ти си тъп, ти си тъп. Тапана, после никой няма говоря с тебе. Вторият шанс е като анализ на действието. Първо се почувствам по един начин, обаче не си напълно сигурен. Вторият шанс е като кибрид. Може да запали интерес си към нещо, а може и да не стане нищо. Обаче и в двете ситуации не губиш абсолютно нищо. И при идеите е така. Примерно, като малък си искал да станеш, да знам, Спайдермен човек. Кой те спира в момента, човек? Наплей си костюм, отиди на комик, примерно на комикон, човек. Да, хората ще се присмиват най-вероятно. Какво те интересува? Ти си сбъднал мечтата, маняк. И че стигаме до темата за идеите. Всички действия, които си мислим в главата, според мен са идеи. Примерно, идеи като брат, ще почна да рисувам. Или идеи като до вечера ще ям пача. И двете са уникални идеи. Не всеки човек знае какво да яде вечер. А мотивацията е като портиера на идеите. Ако една идея е добра, ти ще се мотивираш да я направиш. Сега, кой е наред? Аз. Чиле? Добре, одобрен си. Минай. Yes, бе! После. Кой се следващия? Аз съм наред, аз. Пак ли ти, брат? Значи такива хора като тебе, знаеш колко простаци като тебе минават тук и са пробват да влязат. Какво да прави? Нямам, махай се, виж, доматито седи, отиде го бе. Още си тук, отивай, виж доматито седи, бе. Истината е, че една идея, за да се получи, за да стане яка, да се реализира както хората, отнема бая време. Може да отнеме, зависимо от идеята, може да отнеме дни, седмици, месеци, години, човек. И мой личен пример, 2 калинки. Видеото на 2 калинки. Буквално за него излязахме приятели, те ме снимаха как се свиря, след това се прибрах и почнах да пея върху песента. И сега между другото, като гледам видеото как пея, изобщо не се връзва в това, което пея всъщност в песента. И това видео ми отне един ден. И истината е, че прибързах. И изобщо тая енергия да окача набързо в момента я нямам. Просто се трудя едно нещо да стане както трябва, колкото и бавно да е. Хубавите неща стават бавно. Това е. Искат редакции и планиране, човек. Сега като гледам този клип, не мога. И песента. Може би сега съм на по-високо музикално ниво, правя по-добри песни. Гордо. Ама не мога да го махна, защото съзнавам, че после ще ме бият, ако го махна. Стигнахме до последната тема и ви освобождавам час. Като заключение на този клип ще ви говоря за надеждата. За повече неща, които изброих в това видео, ни трябва надежда. Знам, ще има трудни моменти, ще има моменти, в които ще се казваш, може би това не е моето, може би няма смисъл да правя това, какво ще ми даде? И на 99,999% си трябва да продължиш. Просто не трябва да се отказваш. Какъв е смисъл да се откажеш? Може да си толкова, в бъдеще може да си толкова голям, даже няма да го очакваш, човек. Понякога трябва да гледаш извън себе си. Вярвай на себе си. Не вярвай, че някой друг ще го направи вместо тебе. Ние сами си избираме съдбата. Така че седни, учи, напиши си домашните, яж си зеленчуците и не си губи времето, гледайки този клип. Благодаря, че си изгубихте времето. Аз бях Майн. До скоро.
Много поздрави на Марто.